Добър вечер на всички. Добре дошли в Божия дом. Велики Боже, идваме с благодарно сърце, със желание за среща с Тебе. И аз знае, че сега, когато ние се обръщаме към Теб, Ти ни чуваш, защото си тук. Благодарим Ти за това, че можеш да приемеш нашето поклонение, нашите молитви, нашето хваление и всичко това, което ни говориш, да ни помогнеш, да имаме отворени уши, за да го разбираме и да има сила, за да го приложим в живота си. И така, заедно с Теб, да стигнем до другия бряг. Благославям тази вечер събранието ни. Нека всичко, което има да се случи, да бъде за Твоя слава и за наша радост. Амин. Твоето име е достойно за хвала.
Ти, Боже, за това, че Ти си славния Бог, Боже, истиния Бог, до който и днес можем да дойдем, Господи. За това, че Ти царуваш над цялата земя, Боже, и животът ни е в Твоята ръка, Боже. Благодаря Ти за това, че и днес можем да дойдем да Ти се поклоним, Боже. И Господи, аз Те моля наистина, Боже, да работиш сърцата ни, Господи, и тая вечер наистина да ни направиш, Боже, чувствителни към присъствието Ти, Боже. Готови да чуем от Тебе, Господи, и наистина Ти да ни благословиш с присъствието Си тая вечер, Боже. Ние Те благославяме и Те обичаме, Господи, и Те молим наистина Ти да бъдеш възцарен всеки ден, Господи. Сърцата си пред Тебе, Боже, да Ти кажем това, което е най-скришно вътре в нас, Господи. И аз Те моля наистина, Боже, Ти да чуеш викът ни тая вечер, Господи. И наистина, Боже, да ни направиш способни, Боже, да се приближим до Тебе, Господи. Наистина, Боже, да не се страхуваме, Боже, да имаме среща с Тебе тая вечер. Да не се страхуваме да Ти кажем най-скришното в сърцата си, Боже. Но наистина да имаме готовността и вярата, Боже, да Ти предадем всичко, Господи, защото Ти даде себе си за нас, Боже. Нека, Господи, да вярваме, Боже, и да знаем, че Ти си същия вчера, днес и завинаги, Боже, и че ни обичаш, Господи. Благодаря Ти, че можем да Те наречем Татко и днес. Създал си всичко вътре в мене.
познаваш моето лице. Ела сега и ме променяй в присъствието си, Исус. Помогни ми да те следвам, да бъда всеки ден с теб. Господи. Сега е ред на нашите съобщения и както знаете, всяка сряда богослуженията ни е в 18:30. След това са молитвените събрания в петък от 18:30. И бихме желали да ви помолим доброволци, поне двама, които да се застъпят за пост и молитва за събитието, което предстои с Даниел Коленда в април месец 15 и 16. С дигане на ръка пред Бога е достатъчно. В петък, да, този петък да се застъпят. Поне двама. Благодаря. Бог вижда, няма никаква нужда да записваме. Следващите ни събития са в събота,
16:30, младежкото събрание и неделя, всяка неделя, неделното богослужение от 10 часа точно. След което идва следващото съобщение, което е за самата конференция. Малко информация да дадем, тъй като явно не са били точни регистрациите и ясни какво се случва. Да, регистрациите си работят, няма проблем. Може да се регистрирате в сайта. Регистрирайки се в сайта, само вие не закупувате билети. Но имате право по този начин да регистрирате безброй много групи или билети, колкото имате нужда. Идеята на това е, че когато един човек се регистрира, може да регистрира цялата си църква, дори ако желае. Видовете всъщност отстъпки се наслагват, т.е. за групи, които са над 10 човека, има 10% отстъпка, а ако има тинейджери към тях и другите, които подлежат на отстъпка, се прибавя отстъпката, не се маха само защото е група. Тъй, това е направено за насърчение, когато има повече хора, да се регистрират като група, за да може група да се изпратят билетите за тях, гривните и каквото трябва да се дава тогава на деня. Всеки може да се регистрира, както казахме. Не е проблем за регистрацията. Има бутон регистрира билети, след което като го натиснете, трябва да отворите формата, в която да се регистрирате вътре в самия уебсайт. Регистрирате се, оттам вече може да закупите билети като групите и да дадете във формите точно колко са възрастните. Нямаме нищо на стената все още. Добре. Това е програмата, която е дадена. Евангелизационните събрания са безплатно, както са и написани. Може ли малко по-надолу? Към информацията с цените. Да. Такса за участие, както виждате. Стандартният билет, който е до 15 февруари, е 10 лева. След тази дата автоматично става 15 лева, от които се изваждат отстъпките ни. Тъй като нашата църква се занимава точно с правенето на сайта, ако имате някакви проблеми, не, моля ви, свържете се, има телефони за информационен център, има и както и полета, където пишете имейлите, за да може да стане ясно и бързо регистрацията. Другия вид намаления са всъщност тези намаления, от които се изваждат горе посочената цена. Има места, VIP места, доколкото разбрах и актуална информацията ми, VIP местата могат да станат и до 1000, тъй че има достатъчно. Поръчвайки билети от тук, вие може да кликнете на поръчите билети. След като влезете в системата, след това вече започва регистрацията на билетите до тук. Само проверяваме дали имейлът ви е валиден, за да може да ви изпратим обратно имейла с билетите, фактурата, която трябва да се плати по банков път, който има генериран референтен номер, от който само давате на банката да го напишат в основанието, за да може да разберем кой точно е платил. След което вече са билетите на... Само за регистрацията да кажа нещо, ще продължи. Добре. Бъдете по-активни. До 15-16. Това означава 10 дни. А имаме колко? 15 човека. Няма и 15 човека, които са регистрирали. Без регистрация не можете да влезете. Регистрацията означава и да си платите за билета. Вие ще изберете за колко. Значи да. Има 10, 15, 20 и 25 лева. За VIP местата може би вече сигурно са ги изкупили, защото то вече втора седмица тече продажбата. Така че не бъдете пасивни. Там, на книжарницата, трябва да има листове. Ще помоля, които са там, да изкарат голям формат, два листа с два химикала и се подписвайте тези, които искате, но и трябва и да се плащат. Това трябва да го решим до неделя. Кой ще събира парите? Защото, или впрочем, вие като, момент само, като се подпишете там, пишете от каква цена искате билет. От 10 ли, защото някои ще искат 20, други ще искат 15, други ще поискат 10. Там залата, не знам дали сте влизали, тя е на 5 нива, има 2 нива под кота 0, 3 нива нагоре и не е без значение кой къде ще бъде. Затова
регистрирайте се на време, за да си вземете и местата и така да сте сигурни, че ще присъствате на конференцията. Не мога да ви кажа, ако чакате последния момент, дали ще има места. Не мога да ви кажа. Най-напред имаше страхове, че 6000 души, 6500 е залата. Няма да има правостоящи там. Наберели се бройката, вратите автоматично се затварят. Това означава, че без билет, без регистрация, там в последния момент да чакате тогава да се купите, да не се разочаровате, ако останете вън. Разбирате ли? Затова ви казвам, ние като църква поне през деня, вечерта след 18 часа, може би или 19 беше, ще бъде евангелизационно. Дори и там да не може да отидем, то ще бъде предимно за света. Но и ние ще отидем, защото ще виждаме знамения и чудеса. Това може би ще бъде за някой най-интересната част. Дай Боже да бъде интересна, да ги видим как Бог изцелява, как Бог върши чудеса, защото такова е служението, което идва. Тоест, повтарям, регистрирайте се на време. Определете какъв билет искате. Отколко, каква цена. Там, защо искаме там да се запишете? За да се образуват групи. 50 човека, 20% е намаление от стойността. Ако билета искате да е от 10 лева, 20% означава 8 лева ще дадете. Няма да дадете 10. Ако искате от 20, означава 16 лева ще дадете, няма да дадете 20. Така че затова искам и да има списъци, да ги дадем по групи, да се регистрираме и всички да присъстваме на това събитие. Благославен, продължаваме. Само пак да добавя, да. Важно е наистина да се регистрираме до преди 15-то число, за да може да наберем бройката. Не е нужно да плащаме веднага, но поне да регистрираме бройката, която ще бъде за билетите нужни. Реално погледнато, достатъчно е само да се напишете името и колко билета искате към вас, за да може да се набере бройката. Без плащане не. Няма регистрация. Не. Добре. Защото някои ще се регистрират и ще забравят, че трябва да се платят. Какво правим тогава? Да, тогава. Как ще стане? Тогава правим, да. Така че много моля, отивате в магазина, купуват си каквото си купуват и преди да излезете си плащат. Това е истина. Не може да искате билет да получим, без да сте платили. Най-напред се плаща и тогава се получава билет. Така че да имаме точна информация, плащате, получавате. А грижата на тези, които ще направят списъците, след това е да ги пуснете да се регистрират. Да, аз исках само да добавя, че когато се направи регистрацията, ако по случайност някой е забравил да плати, до 10 дена тази регистрация се изтрива. Тъй, че няма значение какво се случва. Важно е наистина да платим. Важно е групата, която ще наберем да стане бързо. Вече има няколко църкви, които са регистрирани, целите си църкви вече. И това е добра организация, за тях говори. Сега остава само ние да се регистрираме. В неделя, предполагам, ще има вече списъци тук, даже и след църква. И ще задействаме нещата. Това е от. И сега ще съберем дарението за конференцията ли? За дарението по принцип. Добре. Голям, само едно благословение може да кажа. Може би парите, които бяха за залата, са поне на едно 70-80% събрани от дарения, които постъпват в сметката на конференцията. Тъй, че това е голямо благословение, когато се случват такива неща и с десет. Още преди, не е последния месец дори настъпил, а почти вече повечето от разходите се насъбират на 70-80%, което е благословение, което означава, че всички български народ работи за Божието царство. И сега ще съберем нашето дарение за...
благодарим на хвалението. Както винаги, те са чудесни. Макар че сме по-малко, все пак една от причините, защото има някои брати и сестри, които са в тежко физическо състояние, за което ние да се молим. Представям нуждата за бащата на брат Йоско, Краси, той е в тежко състояние в момента, да го благославяме както за спасение на душата, така и за изцеление на тялото. Така за всички наши брати и сестри, които знаете по някакъв начин, че са в болестно състояние и ги няма тука, и тези, които сте тука, може да предложите вашите нужди, ще се помолим първо за изцеление. И да се помолим за всички онези, които са по болнични легла. Съгласни ли сме? Нека да се изправим и да се молим. Велики Боже, Ти дойде и ни спаси от греховете, плащайки цената с живота си, проливайки кръвта си. Но това е същата цена, която Ти плати и за болестите. Ни повече, ни по-малко. За това, както ние се молим за прощение на греховете си и вярваме, че Ти ни прощаваш, защото си верен и праведен да изпълниш Словото си, така сега, когато ние Те молим за изцеление на болката, ние го правим с вяра, че Ти наистина ще го сториш. Затова благославяме, Боже, тези нужди, благославяме Краси в името на Исус. Отче, благославяме го за спасение на безсмъртната му душа и за изцеление на тялото. Благославяме го в името Ти това да се случи. Благославяме всички брати и сестри, тези, които имат проблем тук, тази вечер, тези, които са по болнични легла, тези, които са в домовите си. Отче, ние ги благославяме, Твоята царителна сила да премине през дух, душа и тяло за освобождение, за изцеление и да имат сила да преодоляват злото на деня. Така да се прославиш в живота и радостта на всички ни да бъде пълна. Амин. Амин, Боже. Тези са дадени, за да можете да се ги сложите в Библията, голям формат, който имате, и като отворите да си напомните, не само за вас, и да кажете на ваши близки, за това събитие, което ще се случи на 15 и 16. Дайте да го направим велико събитие за градът ни, за родината ни. Повярвайте, ще бъде нещо уникално, нещо, което Пловдив не сме го видяли. Ще го видим. Ако щете множествата, които ще дойдат само, и духът, който ще бъде сред нашите среди, сред това огромно множество, което вярваме, че ще дойде там. И нека видим с очите си как хиляди, хиляди хора предават живота си и как десетки, стотици изцеления на болести. Вярвам, че Господ е силен да го направи и днес това, защото е същия. Евреи 13:8 казва, вчера, днеска и вовеки той е същия. Той не се е променил, както го е правил. Ето тук, пред Даниил, има едно огромно множество от хора. Това са неговите събрани. Това ще бъде и в Пловдив. Първия ден, ако все още някой се е съмнявал и колебал, до вечерта тези съмнени колебания ще паднат, и 50-ната вест бързо се разнася и на другия ден ще видите какво ще се случи.
Като искам пак да уточна, вечерните две служби в петъка и събота, те са евангелизационни. Те са предимно за невярващите. Така че ние, когато отидем, през деня ще присъстваме на всички сесии, обаче за вечерта да бъдем в готовност да отстъпим местата си на новите хора. Защото сигурно ще дойдат много. Да им отстъпим местата, да бъдат комфортно, стоещи, слушайки и да предадат сърцето си на Бог. Амин. А ние да бъдем проводници на Божието присъствие. За да бъдем проводници, Святия Дух. А Святия Дух, за да дойде в нас, какво се изисква? Чисто сърце. За да бъде чисто сърцето, трябва да знаем от какво то може да се омърси. Кое е онова нещо, което омърсява сърцето ти? Ето списъка, който ние разглеждаме всяка сряда. Ще прочета от Евангелието на Матея. Кое е онова нещо, което излизайки от сърцето, го осквернява? Чета от 12 стих. Евангелието на Матея, 15 глава, от 12 до 20 стих. Впрочем, извинявам се, от 10. И като повика народа, рече: слушайте, разбирайте. Не това, което влиза в устата, осквернява човека, но това, което излиза от устата, то осквернява човека. Тогава се приближиха учениците и му казаха: знаеш ли, че фарисеите се възмутиха, като чуха тези думи? А той в отговор рече: всяко растение, което моят небесен отец не е насадил, ще се изкорени. Оставете ги, те са слепи водачи, а слепец ако води, и двамата ще паднат в ямата. Петър в отговор му рече: обясни ли тази притча? А той каза: и вие ли още не разбирате? Не разбирате ли, че всичко, което влиза в устата, минава в корема и се изхвърля навън? А онова, което излиза от устата, произхожда от сърцето и то осквернява човека. Защото от сърцето, моето, твоето, нашите сърца произхождат, произлизат какво? Зли помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъж свидетелства, хули. Това осквернява човека, а яденето с немити ръце не го осквернява. Ние разгледахме повечето от тях. За тази вечер ще разгледаме лъжесвидетелства. Лъжесвидетелството, или по-точно, по-кратко, не лъжи. Тези, които лъжат. Лъжата е от, мисля, че 9-та Божия заповед, от така наречените 10, това са неща, които омърсяват моето и твоето сърце. Каква е целта на дявола и защо толкова иска нашите сърца да бъдат омърсени? Защото Бог е чист и свят Бог. Той не може да обитава в едно нечисто сърце. Да, ние приемаме Исус Христос за личен спасител, покайваме се от греховете си, кръвта му ни умива и очиства. И сърцата ни са чисти, имената ни са записани в книгата на живота. Но оттам насетне, как ще продължим нататък? Ще позволим ли старите неща отново да се върнат? Не бихме позволили или не бихме тръгнали към промяна, ако не разбираме кое е онова нещо, което ни омърсява. Това е целта на тези слова. Когато ги разглеждаме едно по едно, проверявайте сърцето си. Как ще проверите сърцето? Наблюдавайте вашите съвести. Примерно, не лъж свидетелствай. Обичате ли да лъжете? Не кради. Обичаш ли да крадеш? Защото когато ние разглеждаме тези неща, които оскверняват,
Защо Бог така е направил, че примерно лъжата, кражбата умърсяват сърцето, оскверняват го? И тук е въпроса, примерно, Бог лъжи ли? Може ли Бог да ме накара аз да не крада, пък той да краде? Може ли Бог да иска аз да не лъжа, пък той да лъжа? Това е абсурд. Бог, когато казва, че това са нещата, които оскверняват, той същото време ни показва какво не е той. Защото, нека да погледнем сега, това е в, нали, прочетохме 15 глава, сега искам да погледнем в 14 глава на Евангелието на Йоанна. Шестия стих, мисля, че... Да. Шестия стих. Вижте сега кой е Исус. Защото въпросът, който задаваме сега в този момент е: откъде дойде лъжата? Кой е източника? Е ли е Бог? Откъде дойде кражбата? Нали, Бог е над всичко. Дали Той е източника на кражбата? Дали Той е източника на лъжата? И тук в Евангелието на Йоанна, 14 глава, 6 стих казва, Исус казва: аз съм. Вижте кой е Исус. Вижте какво е Бог. Сърцето му. Аз съм пътя, истината и живота. Не казва: аз съм пътя, истината и лъжата. Не. Те са несъвместими с Бог. В Бог няма лъжа. Бог няма никаква тъмнина. Защото лъжата, кражбата и тези, които ги изредихме в този списък, 15 глава, това са все от делата на тъмнината. В 8 глава, пак е от Евангелието на Йоанна, чуйте сега какво прави истината. И защо те са несъвместими с лъжата. В чета 31 стих. Евангелието на Йоанна, 8 глава, от 31 стих. Тогава Исус каза на повярвалите в Него юдеи: ако прибъдвате в Моето учение, наистина сте Мои ученици и ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Забележете истината. А лъжата е обратното на истината. Да научиш истината означава да позволиш на Бог да те освободи, да те направи свободен. От какво свободен? Никой от нас не е роб тук. Всеки се чувства свободен. Обаче, свободни от робството на греха, свободни от слабостите, които са машината, чрез които ние вършим грехове в живота си. Свободни ли сме от това? Можеш ли да кажеш: аз съм свободен човек. Грехът и слабостта ми, които съм имал преди да приема Христа, вече нямат власт в живота ми. Свободни от робството на греха. Познаването на истината ни освобождава от робството на греха и от проклятието на греха. Истината ни води към живот. Живот изобилен, вечен. В този живот има прощение на грехове. Това е освобождаването. За да бъдеш свободен от греховец, те трябва да бъдат простени. Прощават се тогава, когато приемеш Исус Христос за личен спасител. Когато ти повярваш, че Исус Христос умря лично за твоите грехове, за моите грехове, когато ти застанеш молитва и лично изповядаш себе си като грешник: Боже, прости ми, прости мене грешника за всички грехове. Не можете да ги изборите, но можете да изборите един. Прости ми
за грехът неверие и всички грехове, които съм извършил в този период на неверие спрямо Тебе. И тогава Той прощава. С кръвта си умива, очиства и сърцата ни са чисти. А кой е автора, източника на лъжата? Нека запомним. Истината е Исус. Истината е Бог. И в Него няма никаква лъжа, никаква тъмнина. Истината ни прави свободни. Сега да чуем другото. От 42 стих, пак 8 глава на Йоан. Исус им рече: ако беше Бог вашия отец, вие щяхте да ми обичате, защото аз от Бога съм излязъл и дошъл, понеже аз не съм дошъл от себе си, но Той ми прати. Защо не разбирате моето слово? Защо не можете да слушате моето учение? Казва Христос. Ваш баща е дявола и желаете да вършите похотите на баща си. Той беше от край човекоубиец и не устоява в истината, защото в него няма истина. Когато изговори лъжа, от своите си говори, защото е лъжец и на лъжата баща. Но понеже аз говоря истината, вие не ми вярвате. Кой от вас ми обвинява в грях? И ако говоря истината, защо не ми вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие за това не слушате, защото не сте от Бога. Забелязвате ли кой е бащата на лъжата? Ваш баща е, казва, дяволът. Той е бащата на лъжата. Той е бащата на кражба. Той е този, който се намери това в него, това зло. И той е този, който иска да приличаме на него, за да бъдем отхвърлени, отлъчени от Бог. И да загубим какво? Вечен живот. А тука страдание и проклятие. Ако дяволът е бащата на лъжата, какво правим ние тогава? Аз искам да ви прочета в Ефесяни, четвъртата глава, от 23 стих. Какво трябва да направим с лъжата? Ако, примерно, вашата съвест тази вечер ви изобличава, че ние сме лъжци, аз след малко ще ви кажа няколко причини, поради които ние лъжим. Но какво трябва да направим? И да се подновявате от обитаващия във вашия ум дух, и това е Святия Дух, и да се облечете с новия човек, създаден по образа на Бога в правда и святост, които са от истината. Затова, като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истината, защото сме части един на друг. Мили хора, когато говорим един с друг, говорим ли си истината? С това виждане, с това разбиране, че ние сме части на едно голямо тяло. Представете си, моята ръка, едната непрекъснато мами и лъжи другата. И гледа да я ощетява, гледа да я наранява, гледа да я направи безсилна, безпомощна и така нататък. Не съм видял на някой от вас ръцете ви непрекъснато да се бият, за да видим коя ще вземе над мощи. Дясната каза, аз съм по-силна, другата каза, да, по-слаба съм и се смирява и се покорява. Няма такова нещо. Те винаги са в съгласие и винаги работят в взаимопомощ. Същото е между нас. Едно от нещата, които трябва, вижте, забележете,
Не казвайте, аз не мога, аз съм грешен, няма безгрешен. Забравете. Наблюдавайте съвест си. Лъжим ли? Ако аз съм лъгал тази вечер, какво трябва да направя? Просто да отхвърля, да разбира, че лъжата води към погибел. И истината, когато говорим истината, когато спознавам истината, когато живеем истината, тя ме прави свободен. Свободен от смърт. Защото истината води към живот, не към смърт. Лъжата, кражбата, т.е. онези неща, които оскверняват сърцето, те са тези, които водят към смърт. Отхвърлете всяка лъжа, всяка измама. В притчи 6 глава, нека да видим сега какво е отношението на Бога към лъжата, към лъжесвидетелстването. Защото ние понякога имаме едно такова умерено. Е, сега. Той, кой знае са, това бяла лъжа. Нали, ние ги степенуваме. Бяла лъжа, малка лъжа, благородна лъжа. И там още какви бяха, не помня вече. Но си казваме, че примерно една благородна лъжа, ако чрез нея ти можеш да се измъкнеш от някаква трудни ситуация или обстоятелства, е, той са добро, бе, брат. Разбирате ли? Лъжата си е лъжа и бащата на лъжата е врагът на душата. Той е източника. Няма как отношението на Бога да бъде положително към тези, които упражняват лъжесвидетелстване. Тоест, тези, които лъжат. И сега, тук се казва 6 глава, притчи 16. 6 неща мрази Господ. 7 са мерзост за Него. Говорим нещо, което Бог мрази. Интересно, Бог може да мрази. Той е любов, но има неща, които мрази. И кое е това? Надменни очи. Лъжлив език. Ръце, които проливат невинна кръв. Когато говорим за надменни очи, считайте горделиво сърце. Лъжлив език. Ръце, които проливат невинна кръв. Сърце, което крои лоши замисли. Нозе, които бърза да тичат, да вършат зло. И чуйте, отново повтаря. Неверен свидетел, който говори лъжа. Другите по един път ги споменава. Обаче за лъжата два пъти. Само в 3 стиха. Бог мрази лъжата. Бог мрази лъжесвидетелстването. В 12 глава пак на притчи, оттам ще чета, казва лъжливите, чета 22 стих. Лъжливите устни са мерзост пред Господа. А онези, които постъпат верно, са благоугодни Нему. Вижте защо Бог мрази лъжата и лъжесвидетелстването. Защото те са мерзост пред Него. Лъжата, кражбата, тези, които разгледахме, неща, които оскверняват сърцето, Бог ги мрази, защото те са мерзостни неща, нечисти неща. Бащата на тези неща не е Той. Източника не е Той. Източника и бащата на лъжата и кражбата е дявол. И затова казва, лъжливи устни са мерзост пред Господа, а онези, които постъпват верно, са благоугодни Нему. В 17 глава, 20 стих, се казва какво се случва? Каква е жътвата на тези хора? Бог мрази лъжесвидетелстването, защото това е мерзост пред Него. Но каква е
е жътвата на тези хора, които лъжат. И ние трябва да го знаем това. Чета от 20 стих. Който има коварно сърце, не намира добро. И който има лъжлив език, изпада в нещастие. Чувате ли? Ще прочета отново. Който има коварно сърце, не намира добро. И който има лъжлив език, изпада в нещастие. Когато ние обичаме да послъгваме, няма значение малко или много, бяла, червена, благородна, каквато си искате я наричайте. Нарича се лъжа. Бог мрази лъжата, мерзо се пред него и чуйте. Жътвата е нещастие. Рано или късно това ще се случи. Лъжата ще ни намери. Защото бащата на лъжата е дявол. Аз искам да прочета в това момент, само в Откровението ще отидем. 22 глава, първо. Тук се казва, това е последната глава от 12 стих. Ето и да скоро и с мен е моята награда, за да отплати на всеки според делата му. Аз съм Алфа и Омега. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният. Началото и края. Блаженни, които изперат дрехите си, за да имат право да едат от дървото на живота и да влязат през портите в града. А вън са безнравствените, чародейците, блудниците, убийците, идолопоклонниците и всеки, който обича лъжата и лъже. Сега, тук искам да обясня нещо. Когато Словото казва онова нещо, което осквернява сърцето, забелязвате ли, най-напред това се ражда вътре в нас. Зли помисли. Част от злите помисли са това. Да допуснем мисли и планови намерения как да излъжим, как да измамим, как да откраднем нещо, да придобием чужда собственост или пък да се измъкнем от някакви трудни обстоятелства. И тогава използвам и кражбата, лъжата и така нататък. Е, ако ние ги ползваме, тогава казва, който обича лъжата. Това се ражда първо вътре в тебе. Е, то не било лошо, бе, да поизлъжеш малко. Виж колко лесно се измъкнах. Ако бях казал истината, щяха да ме разпънат. Ама сега като послъгах, ето, спасих се. То било за добро. Аз ще прочета преди това. Впрочем, нека да го обясня пак. Най-напред се ражда желание в сърцето, ти обичаш това и когато създадат обстоятелствата, ти и ще излъжеш. Не само да обичаш определено нещо, но когато го извършиш, става твой грех. Сърцето си, когато обичаш, ти вече си омърсил сърцето, а когато го извършиш, омърсяваш и тези слушатели, изпълнители и така нататък. В 21 глава тук обяснява какво означава вън. Чета от 6 стих. Нещо подобно на 22 глава, където прочетах, но има малко, завърша по друг начин. Чета 21 глава Откровението от 6 стих. И каза ми, спъдна се, аз съм Алфа и Омега, началото и края. На жадният ще дам даром от извора на водата на живота. Който побеждава, ще наследи тези неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. А колкото за страхливите, невярващите,
мръсните, убийците, блудниците, чародейците, идолпоклонниците и всички лъжци. Като че ли Бог знае, че ние ще ги, като ги, ще ги подредим по категории. Обаче тук казва всички лъжци. От най-малката, най-благородната, най-бялата, до най-черната, до най-голямата. Тяхната участ, вижте участта на лъжците, тяхната участ ще бъде в езерото, което гори с огън и сяра. Това е втората смърт. Не искам да ви плаша, дано тази нощ да не ги съм, да имате лоши сънища, да нямате такова нещо, да не се оплашите. А за да не се оплашим, ще кажа какво трябва да направим. Но искам си да кажа това. Забелязвате ли, има това отвън какво означава? Означава погибел, означава огнено езеро, цяла вечност, плач и скърцане с зъби. Аз ви питам, вярвате ли го това? Вярвате ли, че този любящ, дълго търпелив, много милостив Бог може да го направи това? Да? Той го казва това. И най-добрият стопанин, и най-добрият господар не обича плявата. Плявата се събира и се хвърля в огъня. Важното е ние тук с нашето отношение към Бога и към Божието Слово се определяме какво ще бъдем. Плява или жито. Житото се прибира в хамбари, а плявата се хвърля в огъня. И никой не го е жал за нея. Тя дори и за огрев не се ползва. Защото тя пламва за миг и изгаря. И нищо повече. Така че вижте съдбата на тези, които лъжат. Те ще бъдат отвън. Отвън означава вечна погибел. Означава, когато тези очи се затворят, сърцето спре да топти, аз ще се изправя пред Твореца и Създателя. Забелязвате ли колко лесно ще ми провери? Той дори нищо няма да ми каже. Моята съвест ще се спомни, Святия Дух ще ни го каже. Виж този списък, как си тук? Къде се намираш тук? Обичаш ли да лъжеш? И лъжеш ли? Защо допускаме сърцето си да обичаме лъжата? Знаете ли, аз съм срещал хора и за кражбата, и за лъжата. Всяка трета дума поне една лъжа. За кражбата също. Аз познавах човек, който прибираме се заедно, работихме заедно и живеехме в един блок. И спомням, че като вече стигнахме до блока, изведнъж той каза: "Ей, остави ме!" и хукна обратно. И отиди на мястото, където работи. На другия ден му викам: "Бе, Дойче, какво стана? Къде отиди?" "А, вика, ще кажа, вика. Аз не мога да си тръгна без да си взема нещо. Може да вика едно пиронче, ама трябва да взема нещо. Аз не мога да си легна, ако не съм си взел нещо." Вижте, не казва дори думата открадна. Взех си, вика. Държавното той го считаше за общо. И всеки ден това държавното той си го правеше свое. Частно. Същото и за лъжите. Внимавайте, мили хора, проверете езиците си, сърцето си. Обичате ли да лъжите? Под каквато и да е форма, каквато и да е лъжа. Истината, защото някой казва: "Бе, не може бе, брат, не може да ни излъжеш." Има и такива професии, някои, които работят, казват: "Не мога, вика, да ни излъжа. Не мога, вика, да ни открадна нещо. Няма как. Самата ми работа е такава." Не, мили хора,
истината. Знаете ли какво означава, ако това е нашето мислене и нашето убеждение? С това ние казваме лъжата и господаря. Тя властва и над истината. Истината е достатъчно силна, достатъчно мъдра, за да може сама да реши проблемите, които възникват в живота ми. Не може, ако аз съм човек на истината и да имам нужда лъжата да ми помага. Истината е достатъчно силна да ме защити и да ме опази. Дори и тогава, когато се грешиш, да си признаеш, да си кажеш, да, възможно е да паднеш. Кой от нас не е падал? Спомнете си детските години. Ето сега тези деца, които тичат. Защо сърцето на родителите се свива, като ги виждаме как тичат? Особено по опасен терен, на надолнище, където неравности, свиване сърцето. Ама те летят. Е, някой път и летят. И падат. Чукни се, ревни за малко, за 5 минути, забравя всичко и играта отново го поглъща. Това са децата. Всички сме били такива. Така че, мили хора, виждате колко е важно да знаем, че истината, само истината ще ни доведе до спасение и до вечен живот. Тя е достатъчно силна, за да защити себе си, да защити и нас и да ни даде най-добрия изход, възможен в каквито и трудни обстоятелства и ситуации да се намираме. Лъжата никога, никога не може да бъде добър помощник и подпорка на истината по какъвто да е начин. По какъвто да е начин. Истината, и затова Христос казва, аз съм пътя, истината и живот. Прави ли ви впечатление? Един от текстовите казва, кажете, в какво ме обвинявате? Покажи ми грях. Нещо да излъгах, нещо да откраднах, нещо да измамих. Не. И беше най-прекрасната личност, родена по това слънце, която живя най-прекрасният модел за нас вярващите. И не само за нас, въобще за хората в света. Изхода. Ако тази вечер чувстваш съвестта ти се натоварва, има решение. Простичко и лесно. Просто изповядай. Осъзнаваш ли, че лъжата е част от твоя живот? Че лъжата често осквернявала сърцето ти? И Бог го няма там. Ние много често се чудим, подценявайки тези малки грехове, тези малки лисичета, тези малки камъчета, които обаче каза прикатурват каруцата. Обръщат колата. Подценявайки ги, когато дойде проблема, ние търсим навсякъде другаде, само не там. Тези на пръв поглед малки неща. Не лъже свидетелствай. Ако усещате съвестта ви да ви изобличава, покай се. Боже, прости ми. Прости ми, че до този момент аз съм бил човек, който обичам лъжата и често съм лъгал. А за да може да утвърдите себе си в тази истина и покаянието ви да бъде дълбоко, което да се освободите от тази слабост, добре е да направите изповед пред човек. Иди при някой, при който си го излъгал нещо. Кажи му, извинявай, излъгах те вчера, когато те видях там и там. Излъгах те, еди кога си, заеди какво си. Да, дяволът ще каже, как може? Ти ще паднеш в очите на този човек край, край вече. Пък той като започва да разнася, всички ще презират, всички ще се смеят, ти ще си никой. Не, мили хора. Когато постъпваш според истината и искаш да се освободиш от онова, което осквернява сърцето ти, Бог почита това, разбира това, и не само, че няма да бъдеш презрян, а ще те издигне в очите на тези, пред които ти се покаяваш. Защото
Кажете ми, кой християнин не се радва, когато виждаме един човек искрено, дълбоко, сърдечно да се покаява? Как го разпознаваме истинското покаяние? Когато прави изповед със сълзи на очи. Просто само ако плаче ми, плаче ми се. Не, не. Истинското покаяние наистина сърцето да заплаче, но и устата да говори, да изповядва, да каже, да, бях такъв, правих това, прощавай, брат, вчера ти излъгах, прощавай, тебе ти откраднах еди какво си, на тебе пък еди какво си. Това е истинското покаяние. Това е покаяние, което държи влага. И когато втори път дяволът ти каже, хайде сега пак, ти като знаеш кой е пътя, че пак трябва да изповядаш и пред човеци, вече няма да го направиш. Кажеш, не, дяволи, махни се. Аз не искам повече този човек, който ми прегърна, когато плаках за греховете си, сега втори път, ако отида, и с усмивка му каже, ей, аз вчера такова, ме извинявай, днеска пак те излагах. И с усмивка го направиш, този човек може и бой да едеш от него. Защото зависи, ако тази лъжа или тази кражба има лични загуби от другата страна, наистина може и да има лоши последствия. Така че Бог да ни помогне. Това е изхода и това е решението. Искрено, дълбоко осъзнаване, изповядване и решение за промяна. Святия Дух ще ни помогне в решението да не лъжим. Може да се случи, особено когато слабостта е лъжата, възможно е да се случи бързината в седмицата един път да го кажеш. Стряскаш се, покайваш се, това е пътя, няма спиране и продължаваш напред. И ще видите, че можем да бъдем победители чрез Святия Дух и Неговото Слово. Амин. Нека да се справим и да завършим. Велики Боже, благодарим Ти и тази вечер за Твоите думи. Ти мразиш лъжата и ни казваш ясно, че тя осквернява и омърсява сърцето и теб те няма там. Мразиш, защото е мерзост и заплатата е страдание. Страдание не само в този свят, в което идва болка, в което има болести и страдания, но идва и проклятието за цяла вечност. Затова благославям с тези думи църквата ни, Боже. Помогни ни всеки един от нас наистина в този списък от Матея 15 глава да погледнем върху него и всяко едно нещо, което сме допуснали в сърцето си, да го изповядаме пред теб, разбирайки, осъзнавайки какво е злото и решение за промяна. Като вярвам, Татко, че чрез Святия Дух и светлината на Словото Ти наистина ще ни помогнеш да разберем цялата истина за грозотата на греха и за заплатата и жътвата, която го следва. Нека изберем живота, живот вечен, изобилен, с теб и чрез Святия Дух. Амин. Бъдете благословени, имайте една добра вечер. Чакайте. Извинявам се. Излез. Имаше едно свидетелство тук. Е, къде е там микрофончето? Добър вечер, брати и сестри. Много отдавна исках да свидетелствам за нещата, които Бог извърши в моя живот. Те са много прекрасни са. Намеси се в изцерение, което беше преди година и половина. Имах много сложно гинекологично заболяване,
което гинекологът беше казал, че нищо не може да се направи, но ако нещо се влошат нещата, да го търсят денонощно, няма значение дали е денем, дали е нощем, събота и неделя. И тогава аз просто казах, че няма какво друго да направя, освен да дам всичко в ръцете на Бог. Молихме се със съпруга ми. След няколко месеца, когато отидах на преглед, наистина чудото беше станало. Нищо не беше останало от това, което гинеколозите бяха открили. Но сега искам да споделя за последната намеса на Бога на Бог в моето изцеление. Значи, преди един месец започна страхотно главоболие в главата ми и посетих личния лекар, след това и невролог. Изписаха ми лекарства, наблюдават ме, болката то отихваше, то пак се засилваше и започнаха едни страхотни съмнения за мозъчни кръвоизливи, за тумори, не ме се споделя даже да си помислям за такива неща, но тогава така си говори, що беше скоро, допреди една седмица. Миналата сряда взимах помазание от пастор Данчо. Благодаря на всички, които се молихте тогава заедно с мен и с пастор Данчо. Наистина още пастор Данчо не знаеше каква е моята болка, за какво се моля, за какво е изцерение. Но когато положи ръката си на главата ми, усетих Божията намеса. И вчера направиха скенер. Когато ме извикаха, за да ми съобщат какъв е резултата, просто ми се подкосяваха краката. Не знаех какво ще ми кажат. Но лекарът си усмихна и ми каза: нямаш мозъчен кръвоизлив, нямаш тумор, абе много мозък имаш, тая твоята глава, бе момиче, то мозък та пръщи. Благодаря на Бога и на всички вас. Бъди благословен. Е такива да бъдат проблемите.